Запознаваш се с някого, минават 30 секунди и те питат откъде си. Преди отговарях за една секунда, но в последно време спирам и се замислям. Защото вижте каква е ситуацията. Аз съм руснак и съм роден в Русия и съм израснал там до 9 годишна възраст. След това се преместихме в България и вече повече от 11 години живея тук. Направил съм над 150 интервюта с възрастните хора из цяла България и не само с възрастни. Бил съм в села, в които повечето българи може би дори не са стъпвали и съм запознат с културата, с страната доста добре, говоря 4 езика. И пак, като ме попитат откъде си, нямам конкретен отговор, защото от тук не е най-верният отговор и все едно нищо друго не е. Откъде съм? Честно казано, и аз вече не знам и не смятам, че това е проблем. Да започнем с Русия. Там съм роден, там прекарах първите 9 години от своя живот. Доскоро имах и руско гражданство и на хартия това е моята родина. Обаче в последно време, особено след 22 година, моето виждане се промени кардинално и ще го кажа честно и направо, смятам Русия за държава терорист. Държавата, която нападна Украйна заради пропагандата, заради правителството и заради народа, който гледа всичко това и пляска. И за съжаление това не е място, към което бих се върнал. За огромно съжаление. Това е място, от което са тръгнали моите родители, са се преместили тук, но аз правя огромна разлика между страната, държавата и дома. И за мен тази разлика е огромна. И между другото, за руснаците, които вярват на пропагандата от Кремъл, аз вече съм предател. И точно за това, което казвам в момента и което съм казал от последните няколко години, и вече не съм един от тях. И слава Богу. После България, тази страна ни прие, мен, моите родители, вече от доста години живеем тук и сме доста доволни от природата, от хората. Нали, може би правителството не чак толкова, то дори не е ясно дали да си доволен или не, като го нямаше през цялото време и то се сменя постоянно. Това е реалност, към която трябваше да свикна тук, защото в Русия малко не е така, както знаете. И България ми даде всичко. Образование, приятелите, усещането, че принадлежа някъде. И тук общността е по-сплотена от много места, където съм бил. Хората един вид са по-заедно. И тук, като излизаш на протест, могат да се променят нещата. Да, може би не е кардинално, не е кардинално така, както бихме искали, аз в това число, но протестите се случват и те променят някои неща и знам доста места в този свят, където и да протестираш и да паднеш на протеста, нищо няма да се помръдне, за моето огромно съжаление. Така че България за мен е по-близка, може би, от всичко друго. Но има едно но. Все още не. И за съжаление това трябва да го кажа и не искам да кажа нещо против България, против българите, защото аз уважавам българи и ги обичам като цяло. Просто винаги ще остана човек, който е чужденец. Винаги имам акцент, винаги ме издава моето име и завинаги ще остана човек, който идва от някъде. Не съм от България, не съм се родил тук. И трябва да кажа няколко думи за Америка, макар че съм бил там само веднъж. За 3 месеца и половина миналото лято бях в Аляска на бригада. Беше едно страхотно преживяване и трябва да направя някое видео за това преживяване. Беше просто невероятно. И там бях един от малкото руснаци и постоянно ме разпитваха за Русия, все едно съм на някакъв експонат в музея. Но обичам идеите, които задвижваха Америка в самото начало. Толерантността, свободата на словото, малката държава, която не ти диша в ръта. Тези идеи аз подкрепям. Конституцията. Наистина се вдъхновявам от началните стадии на Америка, на идеите, идеологията, която така стана като база, като фундамент, основа в Америка. За съжаление, виждаме какво става сега с тази държава и аз, честно казвам, не подкрепям повечето неща, които се случват сега.
както вътрешна, така и външната политика. Така че Америка е красива страна, построена върху сериозни и важни основи, но сега тези основи се пропукват и това е срамно и мен лично много ме боли за Америка. Така че обичам ценностите, но не държавата в момента. Това са две различни неща. Обаче дори в България, и тук идва една интересна част, дори в България не знам къде е моят дом. Дали е Благоевград, където аз уча, защото уча в американския и там ми е кампус, аз живея там почти през цялото време от годината. Или е Пловдив, където живеят моите родители, където сме се преместили преди 7-8 години и съм завършил гимназията тук. Тоест дори вътре в България не мога да посоча някакво конкретно място. Обаче нали, за този въпрос за дома, къде е моят дом, постепенно спрях да мисля по този въпрос, честно казано, защото според мен този въпрос е грешен. Така че стигнах до един отговор, който ме удовлетворява и с който съм в мир със себе си. За мен домът не е държава. Може би дори не е конкретно място. За мен домът е там, където съм аз. Там, където преспивам тази нощ, там, където се намирам. Цялата земя е моят дом и аз така се самоопределям. Нямам, за съжаление или за щастие, за мен идеята на национализъм, освен ако, разбира се, национализма не е построен върху идеите, идеалите, за които подкрепяш, но не мога да посочи някаква конкретна точка на картата на света и да кажа това е моят дом. Цялата карта е моят дом и аз така го усещам и така ми е най-добре. Аз се чувствам като свободен човек и където и да отида смятам, че може би ще оцелея и ще оценя момента там, където съм и няма постоянно да мисля защо не съм вкъщи, защо не съм у дома. Аз вече съм у дома. И още една мисъл за национализма. Когато някой се гордее с държавата, помислете малко за какво се гордее по-точно. Тоест, човекът се гордее за нещо, което той не контролира, което той не определя къде се е родил, не може да избере това нещо. Той не е построил нищо в тази държава и пак човек се блъска юмрука в гърдите и казва: това е моята държава, каквото и да направи тя, аз стоя зад нея. Ами ако държавата ти е терорист, ако държавата ти напада други държави и убива невинни хора, какво ще се промени ли твоето мнение тогава? Откъде съм? Роден съм в страна, която вече не смятам за своя дом. Намирам се и живея постоянно в държава, която просто не мога да нарека своя дом, макар че я харесвам. И харесват ми идеите на една друга държава, в която почти не съм бил. Затова, когато ме питат откъде си, вече не давам ясен отговор. Не давам някакъв конкретен и кратък отговор. Казвам, че домът ми е там, където съм. Където спя, където ми е раницата и това не е знаме и това не е химн. И според мен така е най-честно.